се пляскай, не сега. Не. Поне това клипче го мога попитам. Снимайте ги. Снимам, госпожо, не бойте се. Снимай, буквите снимай, една по една. Снимам, де. Ре. Много нещо дено. Бати кефа. Мукни. Спокойно, иди си. Ми кажи го на мен, не на мен. Не, питай класната. Браво, пляскай му. Сега или веднага? Айде, но пусти, то как се мака сега?